Слънцето едва изгрява над зелената дъбрава, в утринната тишина, през морето от листа, стегната като пружина, язди рицарска дружина. Най-отпред е крал Арткур, хуй надървил цял папур. В десница стиснал меч, настървен за люта сеч. Вож британски штур и смел, своите рицари повел към едно шотландско племе, пиенето му да вземе. По-назад е Ланселот, вижда се, че му е год. В лявата ръка секира, с дясната пък онанира, а в главата бодри мисли за шотландското уиски. Тук е също Галахад, много млад, но с член брадат. Тук са всичките стотина рицари на Спермолина. Ето ордата юнашка, орденът на задна прашка. Кошмар сънува тази нощ, един препил шотландски вожд. Сънува цяла нощ, вода, поличпа, лоша бе това. Макъс от всичко на света, най-много мразеше вода. Отвори ужасен очи, едра глътка скоч отпи. Какво ти става, майна, ти си луд? Не се държи сега като капут. Прелял от сперма, хлъзгав мазен, било е сън, това ти казвам. С душа така успокоена, бутилка нова, той начена. Бутилка по бутилка, цяла каса. Глава удари в дървената маса. В той време нашата рицарска дружина изпила вече бе до капка джина. Когото за изпът си беше взела, стомяха плюс 5 на 10 варела. Арткур се бе настрелял на мотика и с глас грамовен 3 пъти извика: аз лъв съм, британски лъв и майче днес ще пия прясна кръв. Сър Ланселот и той се бе прицелил, желязна ръкавица хуй забелил. Крака небрежно сложил върху стреме, навън изхвърли бялото си семе. Къде сте, пички, аз да ви накажа и задника ви с моя грез да смажа. Сега да има 100 шотландски пички, една след друга ще опраша всички. За думите му слагаме кавички. Сър Галахад пък бе пиян за трима, рекорд поставил в пиене на джина. Един варел и 10 пълни мяха, за 20 минути той омаха. Брадатия си хуй с ръка на бар, посока латерална го изкара. Забели му главата породиста и коня си с сперма взе да плиска. И други взели примера от него, размахаха овчарските си геги. Той много скоро нашата дружина превърна се в спермена лавина. Заспал в ембрионално положение, Макъс лежеше в своето изпражнение. Червата му ядосано бърбореха, кога да пуснат следващото спореха. Но свинтерът пиян реши проблема и другото лайно навън издена. А в този миг жена му появи се, разклати го крещейки му: свести се! Свести се ти, пияницо проклета, защо не се издриска в клозета? Започна да го бута, да го рита, но беше той магаре упорито. Тогава тя разкрачи се и хвана оно, и що му висеше под колана, и нежно масажирайки го вкара до дъно в горещата си скара. Навярно с путкава кум създаде, Макъс мучене някакво издаде. Но хубавото майче бе до тук, стомахът му започна да бълбука. Очи отвори някак си унило, оригна се 2-3 пъти нагнило. И както си лежеше под жената, драйвня боняща блъвна през устата.
Простак, извика тя и погнусена, със скок назад изхузи с члена. Простак, извика пак и се обърна, наведе се към пода и повърна. В то време пък дотича Хюсогата, видя това и си изплю червата. Точно тук е краят на главата. Бедна на ден не е добре, така че удари си две сърцето. Щом те заболи, не му мисли на свят кай три. Тъй сме се потретили, защо пък да не бъдат четири? Но след четворка следва пет и всичко пак ще е наред. Главата си охузил май, подкарай шеста и си трай. Какво? За седма нямаш сили, това е глупост, друже мили. Чуй просто неща диагноза, ти мъж ли си или фруктоза? Арткур излизаше се затруднение от алкохолното му пиянение. Така го бе налегнал махмурлука, че битвата му щеше да се спука. Бучаща и потула се от джина, отекла като някаква цицина. Очите му кръвясали воднисти, устата му миришеща на глисти. И други същата и лайняни твари, а грамот от спирта още пари. Но нищо, той се рече, ще ми мине, нали татко казваше ми сине. Клин, клин, избиваш, том пребил се здраво, отново почваш, друго не остава. Обаче хрумна му една идея и той напълно обсебен от нея. В гърлото си ръкавица вкарата, всичко, що изпил, бе да изкара. Това да мярка твърде ефикасна, що махна си ръката шумно млясна и неспособен да се контролира. Издрайва си червата, но байира старалан салът, пък драйфал вече много от този жест на кралята и се трогна, че позив за повръщане получи. Извика ясно, що се случи. И галахът назад не бе останал юз. Слънцето едва изгрява над зелената дъбрава. В утринната тишина през морето от листа, стегната като пружина, язди рицарска дружина. Най-отпред е крал Арткур, хуй надървил цял папур. В десница стиснал меч, настървен за люта сеч. Вожд британски щур и смел, своите рицари повел към едно шотландско племе. Биенето му да вземе по-назад е Ланселот. Вижда се, че му е гот. В лявата ръка секира, с дясната пък канонира, а в главата бодри мисли.